Здравейте хора, аз съм LibBG и добре дошли в една ново клипче на Dump Quest Today 2. Всъщност е втори епизод. Така да намалим малко звука и да започваме да умяваме. Така. Ще играя на Dump Quest. Бонус точките се взема. Да се взема приятните им бонус точки. 55. Добре. 55 да са. И ще играя ето тук, където никога не съм играл. Трябва да дам един тикет. О, тук се печелят играчи. О, yes. Yes. Да, ще дам един токен. И ще печелим играчи. Така ще кажа. Тук ви дават, мисля, че всякакви неща. От всякакви канали. Добре де. Новия играч мисля, че беше 200, така че ние го направихме 200 рекорда. Ама нищо, няма се отказвам още. Опа, шит. Ами толкова са е 200. Да видим какъв ще е новия играч. Ама га, трябва да върта ли? Кой ще е? Какво? Ама га, без нов играч ли съм, бе? Ай, стига, бе! Трябваше да си го спечеля. Ау. Чакай, аз имам още много токени. Много, имам още 10 токена. Значи, днеска си хабим токените. То се е видял. Така, ще си хабим токените. Първия играч го спечелих, за втория ми трябват 300 точки. Добре. Готово. Win. Тук ще направя не 300, даже 1000 ще ви направя. Не се гледайте само как съм добър. О, шит. Аз тук не мога да играя и така точно. А стига бе, как така? Аз му завързах обувката. Добре. Вече имаме нов играч. И дано да спечелям нещо от колелото на съдбата. Така, бой с пингвин. Тук трябва да го прибия. Айде, yes, убих го. Към мен нищо не трябва да се прави, не знам. Стига да е, тук не знам какво трябва да се прави. Стига да е, what the fuck? Тук никога не съм губил. Искам по-тъй. Тикет. Токенс. What the fuck, това не е възможно. Казвам ви хора, не е възможно да спечелите нещо там. Имаме все пак нов играч. И ще играем тук още 9 пъти. Може и 2 епизода да са приема. Ще играем доколкото си искаме. Ще играем до още 9 такива. Ще изхарча всичките тикети. Така, следващия играч е за 500 такова. Последният играч е... те играчите общо са 11. Аз нямам право на грешка. Ако искам да спечеля всички играчи. Така. Добре. Да почваме.
да продължаваме да печелим нови играчи и така. Тук ще изгоря. Вау, демон ли ето и бе? Добре, 500 точки трябва да направя сега, нали? Би трябва да не е кой знае колко трудно. Факт, тук не мога. Тук дори не знам как става, как се прави. Така някой ми пише или нещо е станало. Добре, направих една грешка, какво да се прави сега, нали? Аз съм много, обаче сега, ако спечелям тикети... Стоп! О, ес! Нов играч! Мисля, че беше нов играч. Или още една игра. Май да. О май гад, това беше супер тъп. Плея гейм. Добре, играем отново. Поне да спечеля половината играчи. Искам. Защото той последния играч е за 1200 скор, мисля, че. Това никога не съм го играл. Добре, нищо няма стане. Тук са от всички глупости, от всички нива дават. Да, да, тук ще варите сега и вижте кой ще се падне. Нищо. Стига как се знае. Ще ме убиеш. Да отидем на мап да видим някой глупост, друга ще има. Така, харчим всичките тикети. Какво да правим? Само бонус точки да спечелим сега. Да спечелим бонус точките и така. Тия бонус точки май не се прибавят към това. Към тези нива, така. Добре. Аз ги знам тези, кои са повечето. Значи, първия, не го знам кой е. Вторият е от Dumb Ways to Day 1. Дето е... не, първият е ония, дето го жилят челите, мисля, че. Вторият е ония, дето го дават как умира. Третия е ония, дето го хапят пираните по краката. Четвъртия е ония глупак, дето се преследва балона. Петия е най-големия глупак, най-големия гадня, който сам повръща. Шестия не го знам, седмия не го знам, осмия също, деветия също, десетия е дед гълта лепил, а 11 е глупака, който беше с хеликоптера или с самолета. И така, нека да продължим. Да продължим да играем така. Paint. Лакирах и ногтината си. Сега. Стига де. What the fuck? Давай. Бъркай помията. Стига де, това само с 200 точки минаваме. Гайте тъпото. Много смотано. Омага! Стига, аз съм някакъв супер нуба. Добре, върти ми го доста пак. Сега ще го убия. Ма някакво правим. И тези бонус точки ми се добавят. Значи, трябва сега да направя 300 точки някъде.